Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Грани. Окей, ето че картата ще бъде къщата, а картофска маса ще бъде Грани. И така, започваме. Къде се намирам в момента? Нямам идея, нека бутна тези щайги. Тук намерих някаква дръжка. Къде ли ще трябва да използвам? Тук има и табло, за което обаче ни трябва ключ. Това там знам, че е килер и затова няма да влизам. Мале, като някоя куче съм. Тук имаме част от пушката, която можем да сгубим, за да бомбандираме бабата. Здрасти, приятелче. Как изобщо се изправих? What? То как гличва, само няма що. Някой веднага е отворил това тук, супер. И ни трябва 3 зъбни колела. Аз този хендъл къде мога да го поставя? О, ето тук. Добре, дайте да навием. И какво ще изкараме от кладенеца? Зъбно колело. Прекрасно, трябва ни само още едно. Къде ли е то? Никой не знае, слагам това тук. Това е Playhouse Key. Само за тази къщичка работи. Друго, какво ни трябва? Какво правиш тук, бе, приятел? Защо така си се подгърбил? Оле-ле, добре, няма да те притеснявам, не знам какво правиш. Излизам, оставям те насаме. Трябва ни един чук, за да махнем тези дъски. Но трябва и да бъда внимателен, защото бабата може да изкочи от всякъде. Не ме виждаш, не ме виждаш, не ме виждаш. Супер! Така. Ааа, видя ме! Някой се хвана на капана и. Това не е добре. Качвам се нагоре, защото знам, че има таен изход. Вземи го, вземи го. Добре, взех го. И веднага тръгвам да бягам. Мисля, че насам няма да има капани. Тя тръгна след мен, обаче съвсем след скоро ще спре, защото не може да се мушне. Ето, отсам. С това нещо ще завърша плейхауса. Здрасти, приятел. Взел си отверката. Супер, браво на теб. Нямам идея за какво ни е тя. Аз обаче излизам. Тъй. Този приятел все още е там. И не се помръдва. Там е сейф, по принцип бабата няма как да влезе. Охо, взех мастер ки. С този мастер ки ще мога да отключа обаче вътрешната врата. Но не и външната. За нея са необходими други неща, като отверката и клещи. Добре. Оу, наслагала е наистина много капани. Така, мога ли да мина без да се хвана? Да, супер. Този мастер ки обаче, защо не ми дава да го използвам тук? Оу, това е лоша новина. За къде ми е той? Добре. Това е отключено, сейфчето. Ще оставя ключето тук. От тук взехте ли нещо? Не знам, чисто е. Приятел, давай да се чупим, че бабата е зад нас. Срязали сте това. Добре. Тази карта е по-лесна от училището, но пък не я знам чак толкова. И за това се мотаме. Човека с тъпата отверка. Моля ви се, отворете това нещо. Тук също не знам какво трябва да се направи. Оооо, не! Какво стана, бе, бабата? Мина през него, но не го уби. What? Добре. Аз се чупя. Адиос, милейди! Не, приятел, не отивай натам. Тя се опитва да влезе, обаче не може. Добре. Това тук е някаква нинджа. Сейки. Оф, той не ми трябва. Ах, да му се не види. Някой ще тракна в капан. Нека сляза надолу. Така. Какво има зад тази врата? Нямам идея. Не знам как и да я активирам. О, тук обаче съм в капан. Ако бабата дойде, с мен е свършено. Няма откъде да бягам. Чакайте. Ето я. Къде ме видя? Да, видя ме. Окей. Мушкам се отсам като кученце. Ето я. Гадната отверка. Да се надявам, че ще е напуснала тази стая. Добре, напусна я. Излизам отвън, за да отворя таблото. И трябват ни клещи.
Някой да ги намери бързо. А, носи отверката. Здрасти, приятел. Отварям това. Сега. Клещи. Къде ли са те? Нямам си никаква представа. Влизам в къщата да ги търся, защото едва ли ще са някъде отвън. Бабата обаче дебне от всякъде. Така, ето я. О, всъщност тази врата е почти отворена. Трябва ни единствено чука, за да я отворим. Ами чука мисля, че е някъде. Не, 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 не. Проклета врата. Пич, ти току-що ме спаси. Благодаря ти. Чука, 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 къде е той? Този приятел притежава клещите. Мале, колко само се заплетохме. Защо ви е тази диня, бе, за бога? Къде ще я носиш? Нека видим. Аха, ще видим друг път обаче. Бабата седи и дебне. Много лошо. Дали да не взема да сгубя проклетата пушка и просто да я думна? Не знам. Чакайте, ще се кача на горният етаж, за да прегледам дали не сме изпуснали нещо ценно. Така, тук изглежда, че няма. О-о, момичето обаче загина. Момиче, момче ли беше, не знам. Имаме капан от сам. Бабата се качва нагоре, приятел. Не, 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 не си помисли да вървиш натам. Давай да се умитаме от тук. Слизаме от сам. Тъмно се не види, бе, къде е то. О, мастер ки. Супер. Дали с него ще мога да отключа ето това тук табло? Тя да видим. Или по-скоро сейф кия. Или отверката. Не знам. Ужас. Имаме 4 минути. Хора, дайте си зор или ще загинем. Отвън съм. Динята е срязана. И защо вътре нещо имаше ли в нея? Ау. Това въже е премахнато. Добре. Но това тук все още седи. Плюс това. Това не е добре. Вземам това нещо. И клещите са в теб, защо не ги използваш да срежеш онова там, бе, приятел? О, не. Няма да успеем. Наистина бабата не представлява никаква заплаха, защото и се измъкваме по който и да било начин. Проблема е, че не знаем как да се измъкнем. Ще опитам да отворя таблото с тази отверка. Макар и шансът да бъде минимален, аз ще опитам. Ноуп. Оу, открих чука. Хора, можем да се измъкнем. Хайде. Бързо, бързо. Бързо, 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 бързо. Отварите вратата. Навън, навън. Yes! След толкова много мъчения и притеснение, ето че успяхме да се измъкнем от тази къща. Та до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още грани, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!